Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Панаирен калейдоскоп. В днешното предаване ще ви срещнем с участници в 21-то издание на Международната специализирана изложба Винария, която се проведе от 3 до 6 април в Международен панаир Пловдив. Държавата трябва да подпомага българските винопроизводители, а не да въвежда изисквания за внедряване на нови измервателни системи. Това е мнението на един от известните български сомелиери Венцислав Любенов. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Вие сте един от най-големите български сомелиери. Кажете ни, какви са впечатленията ви от винария, от представените тук вина? Това е най-хубавият фестивал, български фестивал с най-много традиции. Така просъществувал през годините с известни прекъсвания. Но тази година е малко обезпокоителна. Не знам на фона на кризата ли, която ни е вечното оправдание в последните 4-5 години, или какво се случва, но все по-малко изложители, все по-малко. Апелирам към Министерство на земеделието, към правителство, Национална лозаро-винарска камера, община Пловдив, да протегнат ръка, да възродим този хубав фестивал. И не нови мерки и закони, които се спускат постоянно за измервателни уреди, да пречим да спъваме бизнеса, който в момента е в упадък. Независимо, че имаме страхотни постижения, страхотни вина, аз имам чувство, че последните години просто се пречи. Пречи се на всички производители. И нека този фестивал да го направим не само конкурсен характер, да участваме в състезания, да го направим най-вече, да го напълним с изложители и да го напълним с посетители. Това са моите молби към всички отговорни. Жалко за тези нови изисквания към винопроизводителите, с тези нови инвестиции, които трябва да вложат в измервателни уреди, които дори не са прецизни, се оказва. Абсолютно, абсолютно. Вместо тези инвестиции да се влагат в нови лузя, в бъчви, в разработване на пазари, на износ дори, ние трябва да се връщаме назад отново. А се оказва действително, че тези уреди не помагат. Сякаш да пречи на производителите, точно на малкия и среден бизнес. Така се получава, за съжаление, погледнато от страната на производителите. Да. А иначе впечатленията ви тази година от новите реколти български вина? Прекрасни вина, прекрасни вина. Има изби, които печелят вече награди навсякъде по света. Невероятни неща, просто ние сами трябва да си извоюваме нещата, да ги направим така, няма да стъчкуваме само срещу НЕК. Ми ще се опитаме да направим нещо и за виното. Кои вина най-много ви харесаха, от кои сортове? Ами аз винаги съм бил привърженик на местните ни сортове. С това може да се прочуем, с това може да станем интересни за света, да развиваме преди всичко местните ни сортове. И тук вече мога да кажа, че имаме много добри постижения. Уникални неща произвеждаме. Въпросът от тук натам е на правилен маркетинг, на правилна реклама, как да ги популяризираме, как да ги продадем по-добре. Да намерим място не само по долните рафтове на чуждестранните пазари, ми да се издигне малко по-високо. А имаме материал. Розе от реколта 2012 бе отличено със сребърен медал от Винария 2013. То е произведено от българска компания, чието лозови масиви са разположени в долината на Средна гора. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. За първи път участвате в Винария. Какво представяте тук? Какви вина? Ние представяме нашата нова винарска изба. Тя е разположена северо-западно от град Пазарджик, в долината на Средна гора. Това е покрай река Тополница и селото се казва село Лесичово. Представяме 4 нови вина на пазара. Представяме Каберне Совиньон, Маврут по Каберне и Розе от Маврут. Спечелихте и отличие от Винария с първото си участие. За кое вино? Да, много благодаря първо да кажа за това. С розето ни от Маврут. С него спечелихме и това признание.
Какви са качествата на това вино? Розето ни има уникалните качества, най-вече заради това, че е от Мавруд, и сме да твърда, че сме единствената изба, която имаме розе от Мавруд. То е с един такъв цвят малинов, коралов, и има свеж аромат. Коя реколта е това вино? Реколта 2012. Какви са характеристиките на розето от Мавруд, което тук представяте на винари? Значи самото розе е уникално по своя характер, тъй като е едно от малкото розета, които се правят в България от сорта Мавруд, който е изцяло български сорт. Като вино е много приятно, много пивко. Всички посетители, които го опитват, са много доволни от това вино, като се абстрахирам и от медала, който получили, те, защото не знаят за това медал. Та за самото вино, виното има класическия цвят, който е светло-розов с коралови оттенъци. Това е класиката за едно розе като цвят. Има мощна атака на зряла малина и на ягода, която продължава също и в вкуса. Атаката, която е в началото, е за сладост, за мекота, което ни изключва обаче и свежест в това вино, което му създава един много хубав баланс и който продължава дълго да се усеща след приглощане на виното. Едно усещане за превъзходно розе. Ще го поставите ли това отличие от винария 2013 върху етикета на този продукт? Защо не? Може би се заслужава, може би ще продава по-добре. Все пак е отличие. Как се възприема това вино от посетителите на винария 2013? Ами всички посетители най-много искат да опитат първо от него и всички отзиви са отлични. Какви са тенденциите на вашата изба от тук нататък? Какви вина да произвеждат? Продължаваме да правим червени вина, продължаваме да правим розе и едните години и бели вина. От собствени лузя ли ги произвеждате тези вина? Да, от собствени лузя. Имаме около 300 декара собствени лузя. Кажете ни първите си впечатления от винария. Ами, като за първа година, впечатленията ни са добри. Има доста посетители, има много международни компании, които са тук, и като цяло са ни добри впечатленията. Оценката ви за организацията тук в панаирния комплект? Ами 6. Със златен медал от винария 2013 бе отличено вино Сира от реколта 2011. То е произведено от българска фирма, чието лозови масиви са разположени в района на Горна Оряховица. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. За първи път се представяте на винария. С какви вина? Да, наистина за първи път на винария и мога да кажа, че сме доволни от нашето представяне, тъй като вече имаме и първа награда за нашата сира от 2011 година. Фирмата ни е сравнително млада, 2011 година е първата ни година с търговски по-голяма продукция. Предлагаме на нашите потенциални клиенти бяло вино, мускато бянко, сухо бяло вино. Представяме се също с розе и няколко вида червени вина, между които споменатата вече наградена със златен медал сира, както две разновидности на каберне фран и каберне совиньон също така, които смятам се приемат доста добре от всички, които са минали и са уважили нашия щанд тук на винария. Какво е характерно за сирата? Защо толкова впечатли журито на международните дегустации тази година според вас? Ами, сега може би ще бъде малко субективно мнението, но аромата и изразения вкус на самия сорт, който е запазен при винификацията, и това, към което ние се стремим като една нова фирма, вината наистина да изпълнят сетивата на този, който ги пие. Така че смятам, че е това, поне от наша гледна точка. Вие за първи път участвате в винария. Защо? Ами, защо? Защото това е един утвърден форум на първо място, защото ние сме млада фирма и виждате, че наистина има доста колеги, конкуренцията е голяма и това е мястото да се покажем на света, че съществуваме и да,
така да заявим нашата амбиция за едно още по-успешно развитие за напред. Така че да покажем това, което имаме и което смятам, че ще се хареса на хората. Впечатленията ви от организацията тук в панаирния комплекс? Ми смятаме, че организацията е добра, доволни сме като цяло и успяваме да представим нашите продукти по начина, по който сме си планирали. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. В следващото предаване очаквайте срещи с участници в международната специализирана изложба «Винария». Благодаря ви, че избрахте панаирен калейдоскоп и Нова българска телевизия.